Това видео достига до вас благодарение на моите партньори от Desktop.bg. Използвайте промокод SCAMAS, за да получите 3 до 6% отстъпка при покупка в техният сайт, като по този начин помагате на мен и каналът ми. Да, това е Need for Speed Payback. Наистина една невероятна игра. Поне така изглежда от самия трейлър, който между другото днес ще разгледаме. Так, какво представлява Need for Speed Payback? Всъщност това би трябвало да е директният наследник на Need for Speed 2015. Играта, която ние така обичаме, но с много повече работи, много по-пълна игра като цяло. Както неведнъж съм казвал, Need for Speed 2015 беше нещо като платен трейлър на това какво Ghost могат да направят като компания. И от трейлъра на Need for Speed Payback може да разберем, че те могат да направят много. Колко много ще разберем в този клип. Защото днес ще обърнем малко повече внимание на самия трейлър. Ще го разгледаме, ще разгледаме всяка част от играта, какво виждаме, какво няма, какво искаме и така нататък. Та нека започнем от това кога излиза самата игра. Играта излиза на 10 ноември за абсолютно всички платформи, което включва PlayStation 4, Xbox One и естествено компютърната версия, която ще се предлага от EA в тяхната платформа Origin. Другото важно нещо е, че хората, които имат Origin Access, ще получат достъп до играта от 2 ноември, което е супер, на което значи, че 2 ноември ще има Need for Speed Payback. Ето тук на този канал, с това се абонирайте и ще игнете този лайк бутон, ако искате Need for Speed Payback. Също така от EA все още официално не са признали дали играта ще се поддържа още от първите дни на тези новите платформи, които ще пускат и PlayStation и Xbox. Но за тези от вас, които си поръчат по-рано играта, с преордер получавате следните бонус коли: Nissan 350Z от Z33 генерацията, Camaro SS от 1967 година, Charger RT от 1969 година, Golf GTI Club Sport Edition, който е мисля, че 2016, това би трябвало да е. И естествено Ford Raptor F150. Така си говорим за коли, нека си поговорим за карлистите, който видяхме в самия трейлър. В самия трейлър видяхме новото BMW M5, което е от F90 генерацията, което fun fact, Need for Speed го показаха преди BMW самите. Другата кола, която видяхме, е добре познатият ни от предната игра Ford Mustang GT, 6-та му генерация. Също така видяхме Challenger, 3-та генерация, BMW X6, F16 генерацията, Nissan 350Z, Z33 генерацията, който получавате с преордера, Aventador, да, Lamborghini Aventador, този червен Aventador. Другата кола е Nissan GTR Skyline, естествено любимата ни R34. Също така Nissan Fairlady 240Z. Видяхме го по два различни начина. Един скрапнат вариант край пътя и естествено драг спецификацията му. Ще поговорим за това малко по-късно. Другите коли, които видяхме, бяха леко така потрошени. Видяхме един Chevrolet C10, което е първата генерация за C10 модела, и Bel Air, който е от втората генерация. Другите коли, които видяхме, бяха естествено красивата, невероятната Huayra BC. Видяхме и Mustang от 1965-та, Panamera Turbo, едно Rocket Bunny BMW M3 E46, също така и другите коли, които получават с преордера, F150 Raptor, Camaro SS от 1967 и Charger RT. Другата кола, която също забелязах, беше полицейския Dodge Charger SRT8. Но преди да пристъпим към следващата част, нека прегледаме официалният геймплей трейлър. Koenigsegg Regera, 0 to 60 in 2.7 seconds, and the house's shiny new toy. Would be a pity if something happened to it. You read my mind. They're transporting it across city limits in 2 hours. We intercept, then grab the cargo. It'll be part of a convoy. What are you thinking? Quick hit and run. Get me close to the truck and I'll take care of the rest. All right, time to show the house we're back. Let's go grab ourselves a hypercar. Drone's online and I'm looking for the convoy. You guys better hurry to the rendezvous point. All right, Ty, remember. The house will have enforcers protecting the convoy. We'll have to get rid of them first. Get me on the truck before it reaches the Ember Valley Tunnel, and we're in business. The aerial surveillance will be blind inside the tunnel. Perfect time for a hit and run. Bulletproof plan. Worst case scenario, we
So much police incoming. Now or never, Jess. Do it! Keep it steady! Jess. Jess. You got this? Jess? I got this. That's what I'm talking about. Good job, team. Let's take this baby home. Let's see what she can do. Okay, boys. Let's even the odds. Вау, това беше един наистина много як геймплей тревър. Но с него ще си поговорим в отделно видео, когато знаем малко повече. Та нека пристъпим към следващата тема, а именно customization. Какво очакваме от следващият Need for Speed? Лично аз очаквам доста повече неща в сравнение с Need for Speed 2015. Надявам се всяка кола вече да има своите отделни уникални опции за подобрение и всичко. Ще има много нови бодикитове, което е супер. Ще има нови джанти, естествено нови пейки, нови тежки спойлери, просто нямам търпение да видим новите пейки. Естествено ще има и доста допълнителни детайли, като например ще може да си затъмняваме стоповете, ще може да им променяме цвета, ще може да слагаме различни стопове, ще може да си променяме цвета на фаровете, което е доста интересно. И освен това очакваме да има и неони в самата игра. Така че ако ти си райсър и ти си иска да си райснеш колата буквално, да има неони от всякъде, да свети в 1000 различни цвята, най-вероятно ще можеш да го направиш в следващия Need for Speed, което ни отвежда към следващия аспект на играта, а именно полицията. Защото за тежки райсери трябва да има и тежки полицейшини. Та в случая това, което знаем от самите Ghost е, че полицията ще бъде съвсем различна. За разлика от Need for Speed 2015, тук полицията ще е истинска полиция, няма да са брендедове, някакви буквално безмозъчни полицаи, които се блъскат в твоята кола. И последния wave беше, ако не се лъжа, 3-4 полицейски коли, които изобщо не могат да те настигнат. Да, този път ще имаме истинска полиция, така че това ще бъде интересно. Доколкото знам, полицията започва от тези най-бейсик колите, а именно Dodge Charger SRT8. След това преминава към някакъв последващ, примерно корветовица, след това нещо друго. И постепенно се стига до онези тежките джипари, които буквално те блъскат и ти потрошават цялата кола. Което е интересно, защото, както казах вече, най-после ще имаме полиция в Need for Speed. Също така последните вълни на самата полиция ще правят всичко възможно за да те догонят, което очакваме да има някакви тежки бегачки, да те приплеснат, което очакваме да има някакви тежки рамджипове и естествено да те затворят. А сега нека си поговорим малко за историята на играта, като ще започнем от това, че действието се развило в съвсем нов град, в съвсем нова зона, а именно в Fortune Valley, или това е интерпретацията на Ghost за Лас Вегас, където ние и нашият екип се обединяваме с една цел: да отмъстим на злият картел, който се казва The House. Този картел владее целият град, като това включва казината, бандитите, тежките мандеми и естествено полицията. И това ни поставя в един капан, т.е. ние няма как да избягаме от града, трябва да се борим постоянно с този тежък картел, трябва да изпълняваме всякакви мисии и по-интересното в случаят е, че ще имаме няколко характера, които най-вероятно ще бъдат или 3 или 5 на брой, което е доста интересно. Тук виждам малко акценти от GTA, но синглплеерът на тази игра наистина би трябвало да е брутален, ако всичко това е вярно и бъде направено по пропър начина. Също така на всички тези герои трябва да им вдигаме престижа, за да може те да се изправят срещу реалните босове от The House картела. Поговорихме си за историята на играта, а сега е време да си поговорим и за самата локация, на която ще се извършва действието, а именно Fortune Valley. Какво има в Fortune Valley? Първите им впечатления са, че има магистрали, много магистрали. Освен това, изрично е споменато в тизъра, който беше пуснат преди няколко седмици, че ще има летище, което е много найс.
за тези драгспек коли. Ще има тежки каньони, което е много найс. Нямам търпение, просто каньоните са най-яката част от всеки един Need for Speed. Просто там наистина карането е удоволствие. Другите неща, за които сме сигурни, е, че ще има и гигантски планини, които ще са много интересна част от мапа. И освен това ще има много пресечени местности, където ще ни трябват някакво различни тиара коли, за което отново ще се поговорим малко по-късно. Но това е общо всичко, което очакваме от самия мап. Като във всяка една точка от този мап ще трябва да експлорираме с различен character и навсякъде ще има скрити коли, които ние може да прибираме и възстановяваме. Тук надушвам малко така. Това ми прилича малко на Forza, но няма лошо, защото това е много як фичър. Освен това, графиките лично според мен са много добри. Много добри. Това може би ще бъде една от най-добре изглеждащите рейсинг игри до сега. Та време е да си поговорим и за самите класове. Да, това е много интересна тема, защото за първ път в Need for Speed имаме различни класове на коли. Това е може би взето от The Crew или не знам, някой ще казват не е взето от The Crew, но тук имаме 5 класа към момента, които са съответно Race, Drift, Offroad, Драг и Runner. Като цяло нямам идея какво значи Runner клас, но предполагам ще са някакви тежки бронирани коли, снабдени с тежки роу барове отпред, с които ще може да избутваме бандюгите и всякакви такива лоши гадове. Та, тук, както казах по-рано, ще има 3 до 5 чарактера, което е много интересно, защото най-вероятно всеки чарактер ще бъде обвързан с различен клас, което е много яко. Просто този Need for Speed изглежда наистина обещаващ. Просто нямам търпение най-после да се потопим в тази игра, което ще стане на 2 ноември, както казах по-рано. На 2 ноември най-вероятно ще излезе първият ми клип на Need for Speed Payback, за което нямам търпение отново. С това преплеснете лайк бутона, ако все още не сте го направили, абонирайте се и постоянно ще пускам апдейт клипчета около самата игра и неща, които сме изпуснали в самия трейлър и какво ли още не. Също така искам да включа и вас. Искам да ми кажете долу в коментарите какво мислите за самата игра. Искам да получа вашият фидбек. Какво мислите за играта? Какво мислите за колите? Кои коли искате да има в тази игра и какви подобрения да имат? Очаквам вашите предложения долу в коментарите и с вас ще се видим следващия път за още много скамази. Чао!